Явор, който работи за Uber. Любомир. Явор щеше да е тук, аз съм Любомир. Добре, това е Любомир, извинявам се, явно и на мен ми се спи. Работи за Uber, ще ни говори за T-Channel, което е RPC протокол, highly available, highly tolerant и други красиви неща. Също така кара колело, вчера е имал рожден ден, не е почерпил, лошо за него. Аплодисменти. Добре, здравейте и от мен. Както каза, аз съм Любомир, работя в Uber като софтуер инженер и днес ще ви говоря за T-Channel. Или по-общо казано, ще ви разкажа за това как системите ни си комуникират помежду си. Първо искам да ви дам малко контекст за това с какви мащаби оперираме в Uber и с какъв размер са проблемите, които срещаме. Това е едно мое любимо гифче, което не знам дали виждате, но на него се показва как растат градовете, в които оперираме. От първия Сан-Франциско до над 300 града в момента. Като там най-вляво се вижда и Хавай, това е любимата ми част от гифчето. Та компанията на всеки 6 месеца грубо се удвоява, така че може да си представите, че проблемите, с които се срещаме, са много динамични, с много голям мащаб и имаме някои изисквания към нашите системи, за да може да се справим с тях. Тези думи може да ви звучат клиширано, но аз ще ви кажа какви са практическите причини за тях. Първото е гъвкавост. Бизнесът може да расте много като брой клиенти, но освен това той расте и като брой услуги, които извършва. Освен че като транспортиране, също така има и доставка на храна, има еднодневни доставки. Освен това има и много стънтове, които са абсолютно случайни. От това да отидеш с хеликоптер от едно място на друго, до това, както видях, скоро се раздава мармалад и лютеница. Така че системите ни трябва да са много гъвкави, много адаптивни към промените, които бизнесът изисква. Освен това, скалирането е важно, което освен че постоянно ни расте броя на клиентите, той много се променя рязко според различни условия. Като това дали има празник, например Хелоуин и Нова година са много тежки моменти за инфраструктурата ни и от други дребни неща, като например дали в Нью-Йорк вали дъжд. Освен това, бързодействието е много важно, защото освен че хората не обичат да чакат 10 минути за шофьор, най-вероятно не обичат да чакат и 10 минути да им се реквестне шофьор. В типична сервис-ориентирана архитектура лейтенството акумулира много бързо, особено когато за едно действие трябва да минеш през много услуги. И естествено простота, защото колкото по-сложна е една система, толкова по-малко контрол имаме над нея. Всички тези неща се влияят много от начин за комуникация между нашите услуги. И може да си мислите, че това е просто решение. Между фронтенда и бекенда имаме JSON и HTTP, което е някакво стандартно решение. Отзад с базите данни най-вероятно имаме някакви proprietary протоколи, с които искаме и не искаме трябва да се съобразим. Обаче какво правим, когато имаме много услуги и те трябва да говорят помежду си? Тогава нещата не са толкова прости, но отново има няколко решения. И сега ще ви разходя малко по-подробно за тях, за да видите как сме стигнали до решението и си направим своя собствен. Първо идва SOAP. То е доста старо решение. Общо взето разни структурирани данни под формата на XML се транспортират между услугите най-вероятно върху HTTP. Проблемът тук е, че се използва XML, който е много бавен и много неподходящ за сериализация и десериализация. Освен това, е много многословен, в смисъл, че много символи отнемат за представяне някаква информация. И най-лошото му качество е, че е много труден за четене и писане от хора. Тайно XML не е нашето решение, особено когато имаме много наброя услуги, и заради това и други хора са сетили, например тези от Object Management Group, съкратено OMG, те са направили корба, което има много интересни концепции, като това, че при тях се дефинираш на техен си език интерфейсите и те се грижат за това да направят мапинги в различните услуги и то на различни езици. Което като концепция е много добро, но като изпълнение не толкова.
Има няколко проблема с кораба. Например, той е много труден за учене. Освен това, друг негов проблем е, че е много лош с върженинга на endpoint. Тоест, ако имаш една услуга с една версия на интерфейса, друга с друга, може сигурен, че те няма да могат да говорят помежду си, ако използват кораба. Има един цял сайт What's Wrong with Korba, където любимото ми нещо, което пише, е, че Korba много прилича на думата чорба. Пък с чорба никой не иска да работи. И вече имаме по-ново решение, което всички знаят, JSON през HTTP или JSON RPC. Тук нещата са много по-добре, отколкото при XML. JSON е много лесен за четене и писане от хора. Освен това, много по-малко символи трябва да представим някаква информация, отколкото с XML. Но тук имаме някои други проблеми. Най-често, като имаме дистрибутирана система, в нея нашите услуги далеч не са написани на един и същ език. Например, в Uber се използва Python, използва се Go, използва се JavaScript и се използва Java. Което означава, че всичките тези услуги трябва по свой собствен начин да парсват този JSON. И когато променяме нещо в схемата на този JSON, най-вероятно трябва да отидем във всяка една от услугите и да променим на ръка начина, по който се парсва. Което далеч не е идеално решение за поддръжка на инфраструктурата, освен това далеч не е идеално решение, ако искаме сигурност в формата на данните. JSON е много неприятен в типично компилиращи се езици. И най-добрият начин за да проверяваме формата на един JSON обект е JSON схема. А това, че е най-добрият далеч не значи, че е добър. И тук вече идваме в 21 век, където през 2008 година Google пускат тяхното решение за сериализация и десериализация на данни. То се казва Google Protocol Buffers. В него, подобно на Korba, имаме някакъв език, в който дефинираме нашите данни. После Protocol Buffer се грижи за това те да ти компилират, клиенти, които сериализират и десериализират тези данни в различните езици. Като Protocol Buffers поддържа основните езици в Google. Това са Java, Python, Go и C++. След това от бив служител на Google се появява Apache Drift, което е много популярно решение в сферата. При него пак по същия начин дефинираме данните, като даже езика за дефиниране на данните е почти същия като този в Protocol Buffers. Ако знаеш единия, най-вероятно ще знаеш и другия. Тук обаче, освен да генерира, да компилира клиенти, които десериализират и десериализират данните, Apache Drift се грижи за това, ти генерира и клиенти и сървъри за самите endpoint-и. Тоест идеята е, че ти си написал услугите на различни езици, пишеш си формата на данните, които ще транспортираш между тях на Apache Drift и той се грижи за това да ти напише твоите endpoint и ти не трябва да се грижи за нищо повече. Което звучи чудесно, освен като вземем предвид, че той не го прави добре. Повечето компании, включително и Facebook, откъдето е произлязал, имат свои собствени компилатори за Apache Drift, за различните езици. Други такива са Twitter. Освен това, и Protocol Buffers, и Apache Drift, и по-новото решение Apache Avro нямат подходящ транспортен слой. Те в общия случай вървят върху HTTP или върху TCP с някакви свои кастомизации, но нямат някакво основни неща за дистрибутирани системи, от които ние в частност много се нуждаем. При да ви застрелям с терминология, това са някои неща, които ще кажа, които са основни за дистрибутираните системи, но искам да съм сигурен, че всички си мислим за едно и също нещо, като ги казвам. Първото е fault tolerance. Това е проста концепция. В дистрибутираните системи може да се възползваме от това, че на една и съща, на един и същ компонент в системата може да имаме много инстанции. Всички те са равноправни, т.е. да могат една и съща функционалност да извършват. И когато случайно случи така, че искаме да комуникираме с някой и той ни отвърне, че не функционира правилно, можем с някой негов алтернативна инстанция да комуникираме без проблем. Тези схеми не са имплементационно точни, но много добре илюстрират концепцията на fault tolerance или на български отказ устойчивост.
Следващото нещо е load balancing-а. При него също е проста концепцията. В комуникацията между нашите услуги слагаме един load balancer, който отново се възползва от това, че може да имаме алтернативни инстанции на една и съща услуга. И той се грижи да разпределя трафика по някакъв начин между тях и съответно да разпределят натоварването. Също може да си го мислим като хоризонтално скалиране. И последното нещо, за което искам да говоря, е circuit breaking. Най-добрият начин да си мислим за circuit breaking е като за бушон. Идеята е, че правим някаква заявка към една услуга, оказва се, че тя не може да ни отговори, кажем връщани 503, ако използваме HTTP, и circuit breaker казва, добре, ще направим тайм-аут, следващия път се пробваме пак, т.е. ретрайваме, пак не успяваме, circuit breaker казва, добре, ще направим тайм-аут, обаче този път ще прекъснем веригата. И следващите пъти, когато се опитваме да свържим с тази верига, той повече няма да ни позволи. Та идеята е, че когато някаква система работи в деградирало състояние, няма да искаме да я тварим с трафик непрекъснато и заради това се грижи нашия бушон. Като в реалния свят, като ни падне бушона вкъщи, ние сами си го вдигаме, но тук искаме всичко да е автоматизирано, заради това най-вероятно нашия circuit breaker има някакви health чекове и когато види, че отсреща почват да му говорят, само се вдига. И тези и трите неща, които ви казах, искаме нашият протокол за RPC и нашата транспортационна система да ги поддържа out of the box. А нещата, които ви казах до сега, които работят върху HTTP или директно върху TCP, далеч не ни предават тези варианти. Има решение и за това. Например, в Twitter са разработили Finagle, който поддържа всички тези неща, и много добре би се вписал, като изключим това, че е много специфичен за Twitter, под идеята, че основното нещо, което той се опитва да реши, е как да направим асинхронни сървъри с всичките тези екстри върху JVM. Което означава, че той поддържа езици само работещи върху JVM, а в Twitter в частност те го използват най-много с Scala. И както ви казах, в Uber използваме освен JVM езици, използваме и Python, и Go, и Node.js и това далеч не може да се пише в нашата инфраструктура. Има и други две решения. Netflix Eureka и Airbnb SmartStack. Те си имат всичко, което ни трябва, но отново работят само за Elastic Cloud на Amazon. Защото и Netflix и Airbnb ръмват цялата си инфраструктура върху Amazon и за разлика, и докато ние не, и съответно не можем да използваме техните решения out of the box, можем евентуално да форкнем нещо, но пък те за сметка на това далеч не са open source на лицелица решения. И тук идва момента, в който щем не щем трябва да си направим собствено решение. И за да го направим, най-добрият начин е да се вдъхновим от най-добрата система за транспорт, която съществува в момента, или немския Autobahn. Той, освен че е една проста система от магистрали, има три основни качества, за които ще ви разкажа. Първото от тях е, може всички сте чували, че той няма общо ограничение на скоростта. Има такова в разни специфични райони, като градски райони или условия с лошо време, но в общия случай хората с по-бързо превозно средство няма нужда да се съобразяват с тези с по-бавно или с някакви изкуствени ограничения на скоростта. Второто основно качество на Autobahn е, че цялата система се наблюдава от автоматични сензори, които се грижат за това да наблюдават за състоянието на времето и за състоянието на трафика. Тоест има в реално време картина на цялата система, която ни дава пълна информация за това какво се случва там. И трето нещо, което е основно за Autobahn-а, е, че цялата тази информация се обработва в една централна организация, в която се грижат да направят, пренасочване на маршрута или да извика спешен екип, или да наложат някакво ограничение за скоростта. Тоест в някаква централна организация, в която има цялата информация, се грижат системата да функционира правилно. И сега ви представям T-Channel, който е, може би, най-големият проект на Uber с Open Source и има три основни качества, които ще ви разкажа и може би се сторят малко познати. Първо място идва асинхронността и мултиплексирането,
които като термини звучат малко сложно, но имат, но не са толкова сложни като концепция. Идеята е, че се използва основно Async.io в T-Channel, което ако сте гледали презентацията на Евгений, много ще ми помогне в момента за бекграунд. Т.е. нашите клиенти не блокират, чакайки за някакъв отговор от срещната услуга. Освен това, когато изпратим три заявки по една и съща връзка в T-Channel или през един и същи клиент, отговорите за тях ще се върнат според реда, според скоростта на изпълнение. Тоест, изпращаме три заявки и няма да ги получим в реда на изпращане, ще получим отговори според това, кога се изпълня най-бързо. Точно както в Autobahn няма нужда съобразяване с скоростта на по-бавните автомобили. Това ни дава предимството да не хабим ресурси в чакане на някакви блокинг колове. Освен това, T-Channel е много по-бърз от HTTP, особено в Python и в Node.js. И нали, това ни дава възможността да нямаме толкова много 30 секундни HTTP таймаути, които сте пишни за една голяма дистрибутирана система. Второто основно качество е трейсинга. Тоест, както в Autobahn, на цялата система имаме автоматично наблюдение на всичко, което се случва, така и в T-Channel, на цялата ни дистрибутирана система, може да наблюдаваме условията, при които се случват нещата. Базиране на един пейпър на Google, Dapper, в който има една основна концепция. Когато пратим една заявка в нашата дистрибутирана система, или ще дам с пример, в пейпър на Google се дава един пример с търсене, естествено. Правим търсене за нещо и това единствено действие поражда много колове. Едното най-вероятно ще е към някакви системи, които се грижат за това да не дадат резултати от търсенето. Другото най-вероятно ще е към някакви системи, които ще се погрижат за това да ни персонализират търсенето. А третото ще е към някакви системи, които ще ни дадат реклами, примерно. Което означава, че от едно действие ние имаме много заявки, които са породени и искаме да можем да ги проследим, като използваме за отправна точка само него. Това се случва в Dapper и има два метода, по които се прави. Едното е Black Box Tracing, а другото е Annotations Based Tracing. Black Box Tracing е много интересен, т.е. използва някакви статистически методи, за които не мога да говоря точно, но те ни дават предимство, че е по-портативна системата, но пък за сметка на това трябва много информация, за да започне да работи правилно. T-Channel или нашето решение, използва Annotations Based Tracing, което значи, че заявките, които са с обща цел, имат и някакви общи хедъри. Тоест, когато се опитваме да проследим какво се е случило с нашето търсене, казваме, че искаме търсенето и всички заявки са анотирани с някакъв таг за това търсене. Всичкото това получаваме като информация в Zipkin, което е решение на Twitter за обработване на трейсинг информация. И в него можем да видим всеки един реквест, през колко места е минал, колко време е отнел там. Даже имаше разни примери, че в инфраструктурата на Twitter, мисля, че беше, през една и съща услуга мина 15 пъти. Съответно там можеш да анализираш на това място, да оптимизираш максимално. Нали, така много лесно се откриват ботълнеци, много лесно се откриват и зависимости между нашите услуги. И трето основно нещо за T-Channel е, че той работи много добре с RingPop. T-Channel и RingPop заедно образуват нещо наречено HyperBAN, което е гръбнака на нашата комуникация между услугите в Uber. RingPop като концепция, той между другото е другият наш много голям open source проект, та RingPop като концепция поставя един клъстър от рутери посредата между комуникацията между всичките наши услуги. Той ни дава някакво предимства. Първото е Discovery through Advertisement. Тоест, когато една услуга, кажем услуга А, иска да свързва с системата, тя казва, добре, свързвам се към рутерите, казвам, аз съм услуга А. И когато услуга Б иска да свържа с нея, казва, на рутерите аз искам да свържа с услуга А и само това е. Нямаме хост и порт или някаква друга конфигурация. Тоест, може да си го представяте като нещо като Glorified DNS. Другото, което ни дава е load balancing, като
В типична конфигурация, да кажем с HA Proxy, load balancing се прави с round robin принцип. Тоест, ако имаме 4 инстанции на услугата, HA Proxy ще праща заявките в реда 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Което в общия случай върши работа, но ако имаме реквести, много рядко се изпълняват с една и съща скорост. И на услуга, на която пращаме типично по-бавни реквести, тя най-вероятно е много по-натварена от останалите. RingPop има някакъв статистически анализ на това, кой е тип реквест, колко време отнема и съответно се грижи много по-умно да направи load balancing. Освен това поддържа sharding по локация и по request ID. Тоест може заявките ни, да кажем българските ни заявки, да отиват само към определени виртуални машини или определени инстанции на нашите услуги. Грижи се и за fault tolerance, който както вече ви обясних. По общия случай нашата услуга се регистрира с някакъв регрес point и оттам нататък RingPop се грижи за това, когато не отговори правилно, да намери друг регрес point. Другото, което се грижи, естествено, е circuit breaking, както ви показах терминологията, и се грижи за rate limiting, т.е. не ни позволява сами да си направим denial of service на нашите услуги. Освен това, T-Channel поддържа и четирите езика, които се използват в Uber, и Node.js, и Python, като Python 2 по концепция е синхронен език, т.е. там можем да използваме или синхронния клиент на T-Channel, или да използваме нещо като Tornado, което по концепция ни дава Async IO, или може най-просто да се мисли за него, като за event loop в JavaScript. Механизмът е различен, но може да се мисля, че пъхаме някакви асинхронни функции в един луп, те се изпълняват и после има някакъв механизъм за викане на callback след това. Поддържаме и Go, и Java, като и четирите езика се използват в Uber, така че може да сте сигурни, че имплементациите им са, щом са подходящи за нас, най-вероятно са подходящи за всички останали. Освен това, T-Channel транспортира неща по себе си, но много-много не се грижи какво минава по него. Може да използваме и JSON, само ако искаме бързо да мине от HTTP, да кажем, към T-Channel. Може да използваме Thrift, като имаме свой собствен компилатор за Thrift Endpoint и за Node и за Python и съвсем скоро ще имаме и за Go. И може да използваме просто HTTP header. Сега ще ви покажа малко как се използва T-Channel с едни прости JSON базирани сървър и клиент, които са написани на Python. Това ще пропусна и портите. Това е нашия сървър и първият съществен ред от него е как създаваме нашия T-Channel обект. На него подаваме какво е името на нашата услуга. В случая няма да използвам RingPop за примера, за да бъде по-прост и заради това подаваме и хости порт, TCP хости порт, тъй като T-Channel отдолу работи върху TCP. После регистрираме нашия endpoint, който в случая се казва endpoint. Той ни връща някакъв JSON обект с разни хедери на него. Няма нищо особено фенси в това. Цялата работа за това да бъде той endpoint е да сложим една анотация отгоре или в Python-ските термини да сложим декоратор. И това е начинът, по който пускаме нашия сървър. Казваме T-Channel Listen, което стартира нашия обект като сървър. И следващия ред е малко Tornado специфик. Няма да обръщаме толкова внимание, но той пуска iLoop-а в Tornado, който ни позволява цялата асинхронна комуникация с non-blocking IO-то. Това ще бъде нашия клиент. Той не е много по-сложен като имплементация. Първо, отново създаваме нашия T-Channel обект. Той казваме как се казва услугата. В случая, понеже няма да е сървър, няма да даваме хост и порт, на който да слуша. Това е нашата функция, която прави самия request. Тя е малко по-сложна, тъй като е Tornado специфична, но това, че е core рутина, означава, че може най-просто да смисли за нея, че е не блокираща. T-channel.json е метода, който прави JSON call към RPC. Казваме кой е сервиса по име, казваме кой е нашия endpoint, подаваме разни body и хедъри
и казваме, понеже не използваме RingPop, казваме кои са хоста и порта. И накрая връщаме резултата. Това пак е доста торнадо специфично, но това е начинът, по който пускаме асинхронна функция по синхронен начин в торнадо и получаваме накрая отговор. Така както виждате, няма нищо особено в използването на T-Channel като детайли в кода, много прилича на използване на някакъв стандартен фреймворк за RPC. Сега малко интересни линкове. Първият е open source сайта на Uber. В него може да видите синтезирана информация за нашите open source проекти. В случая са T-Channel и RingPop, двата ни най-големи проекта. Докато можете да видите си цялата информация за това и в GitHub, там има десетки наши open source проекти и е много по-удобно да видите в сайта. Самият T-Channel е в GitHub, като е най-популярният проект там. Той е сравнително нов, но мисля, че в момента има 200 или 300 стара. Естествено, документацията на T-Channel. В нея, освен инструкции за употреба на библиотеките, освен примери, има и пълна спецификация на протокола. Т.е. за формата на хедерите, които се предават по TCP. Това може да се използва, ако някой иска да се направи third party клиент или ако някой иска да направи клиент за свой, т.е. за различен език от тези, които поддържаме в момента. И накрая, естествено, ако се интересувате от това какво правим в Uber, може да влезете в инженерния ни сайт. Благодаря. Като гледаме доста време за въпроси. Здрасти. На услугите, смисъл на заявките. Да, RingPop се грижи за това. T-Channel сам по себе си може да бъде използван, тогава губи много голяма част от предимствата. Основното, което остава е перформанса и неблокиращо IO. Всичките други X3 ги получаваме в комбинация с RingPop, т.е. fault tolerance, circuit breaking, load balancing, rate limiting, sharding. И още един въпрос. Разгрежда ли сте gRPC на Google и какво не ви да предоставят това, което от вас ви е нужно или... Ами, трябва да се призна, че не съм подробно запознат с gRPC. Знам, че сме го разглеждали, но не мога да кажа by heart в момента какво точно е решението там, но ако искаш, после мога да се свържа с теб да ти говоря. Здравейте, аз имам два въпроса. Да. Единият е, в една от лекциите мернах аргумента против Drift, което беше, че липсва транспортен слой подходящ за вашата екосистема. Значи въпросът е кой е този транспортен слой, дето липсва, който T-Channel използва, нали, за сравнение с Street. Това ми е първият въпрос. Вторият е така малко по-общ. Ако искаш да отговоря сега, защото после може да забравя втория. Добре. Drift може да го използваме с неговите си имплементации за транспорт. Може да го използваме върху чисто HTTP, доколкото знам, Drift има и своя собствен начин за правене на RPC, но и двете са базирани върху HTTP или върху TCP. И ги нямаме тези неща. Нямаме fault tolerance, нямаме load balancing, нямаме circuit breaking. И T-Channel, това, което прави, че той е нашия транспортен слой, той може да носи Drift върху себе си и той заедно с RingPop ни дава всичките тези extra out of the box. Т.е. T-Channel се грижи за транспортацията,
а Thrift можем да го използваме сериализация и десериализация на данни само. Втори въпрос е, колко време и ресурси и хора от него да се планира, разработи и имплементира в тичане в вашата система? Тоест от решението за създаване на собствено решение за на тичана и до самата му предлагане в устройствата и екосистемата. Конкретно за нас или ако имаш готова система? Пресното на вас колко, ако не е тайна, разбира се, колко време е отнело и ресурси, и с хора, екип и така нататък, разработката на тичане? Ами, не мисля, че мога да дам много точен въпрос за това колко време е отнело разработката на тичане, тъй като тя най-вероятно е започна много преди аз да знам. Но мога да кажа колко, какви усилия коства преминаването от HTTP към T-Channel. Тъй като, нали, случват се много неща в нашите системи. При нас най-големият проблем за да минем към T-Channel е, че трябва да минем на Async.io, понеже много неща правим на Python и трябва да минем към Tornado съответно. Това ни е по-големият проблем, отколкото да използваме самия T-Channel. Той е доста стандартен като протокол за комуникация и няма особено проблеми с това. Колкото за времето за имплементация, не мога да кажа точно, но може да видим кое е първият комит в GitHub. Бип, поддържате ли кешинг? Да. Къде? Еми в RingPop. Само в RingPop. Предполагам, че има и някакъв кешинг в клиентите, но затова не мога да кажа така наизус, но в RingPop 100% има някакъв формат. За клиентите не съм много сигурен, но мога да се върна към теб с този въпрос, като проверя повече. Някой друг? Как се справяте с вършенинга на ниво T-Channel и може би RingPop? Тоест, поддържате ли множество версии running на различни сервиси, като дигате версия на сервис, трябва ли да рестартирате всички клиенти? Тоест, да ги апдейтнете и рестартирате? Тоест, те преценява вършенинга на RPC, а вършенинга, когато деплоиме нови версии на самия сервис. Ами на самия сервис и съответно това влачи ли апдейти на самите клиенти? Или стари версии на клиентите могат да си говорят с по-нови версии на сервисите? И дали правите lockstep update всъщност, т.е. да трябва да спрете цялата инфраструктура, за да апдейтнете всичко? Ами не. Когато правиш апгрейд на някаква дистрибутивна система, ти в общо случай имаш нова инстанция на едно и също нещо и по време на апгрейда правиш някакъв формат на HIDown. В смисъл, че сваляш 5 инстанции, на тях ги апгрейдваш, после сваляш другите 5 и нали, защото ние не можем да си позволим никакъв даунтайм. Гледате клиента, за да могат да говорят по новия протокол? Ами, колкото до това... Нали, това са два въпроса всъщност. Единият е вършенинга на ендпойнтите, когато промениш ендпойнти, предполагам, и другият е вършенинга на библиотеката. Да. За вършенинга на ендпойнтите, затова ни се грижи Thrift, защото ние най-много използваме Thrift. Там, нали, имаш два варианта. Един е, че Thrift ти казва какво можеш да промениш в схемата без тя да е чупещо. Мисля, че можеш да добавиш полета, примерно да им сложиш някакви дефолтни стойности, някакви такива неща. Ако ще правиш breaking change-ове, тогава най-добрият ти начин, поне това, за което аз си мисля в момента, е да си направиш направо нов endpoint. Колкото до самата библиотека, тя има, нали, някакви стандартни релиз сайкали. Според някакъв semantic versioning, т.е. когато ще има breaking change, когато имаш breaking change, най-вероятно ще трябва да апдейтнеш всичките, за да можеш да го поддържаш, но това се случва доста рядко. Той в момента е доста зрял като протокол. И още един въпрос, това може ли да върви върху SSL и въобще има ли някакви security неща вътре, аутентикация и така нататък? Много добър въпрос. Със сигурност има система за аутентикация и авторизация, която е в RingPop, предполагам базирана, като
формата, който да кажем ние използваме, е, че всеки сервис има някакъв начин да се идентифицира в системата. Колкото за това дали имаме encryption на самия трафик, по-скоро трябва да се върна към теб с това въпрос, ако искаш. В момента не мога да отговоря достоверно. Други въпроси? В такъв случай много благодарим. Там имаше един въпрос. Извинявай. А защо не използвате MessageQ? Нищо не каза за тази възможност, пък е много популярна именно за такива дистрибутирани системи. Ами използваме MessageQ. Не съм много сигурен, че разбирам въпроси къде по-точно смяташ, че трябва да използваме MessageQ, където в момента не. В смисъл MessageQ... Защо T-Channel, а не MessageQ? Ами те са изпълняват различни отговорности. В смисъл, че ти стандартна конфигурация, с T-Channel ще се погрижиш това да изпратиш... Чакай да си измисля някакъв пример. Ще изпращаме мейл, имаме мейл услуга. С T-Channel имаш endpoint, който се казва SendMail и ще се погрижиш да изпратиш заявка на този SendMail. И SendMail-а тогава в една дистрибутирана, поне аз както си представям сценария, ще направи task, който ще отиде в MessageQ-то и после някакъв worker ще го вземе от MessageQ-то, за да можеш да върнеш респонс възможно най-бързо. В смисъл, че така поне аз си представям една типична ситуация за използване на MessageQ. Може да не ти разбира правилно въпроса. В смисъл, че MessageQ-то си го представям като отговорност, след като ние през RPC се погрижим кола ни да стигне към нашата услуга. Тоест, че услугата сама си поддържа MessageQ за някакви асинхронни таскове или за някакви регулярни таскове, които иска да извършва. Не може ли клиента директно през MessageQ да достъпва сервиса? Ами, има... Не, MessageQ-то се използва само за декаплинг. В смисъл, ти... Пращаш съобщение, уъркър го взема да го обработи, връща съобщение, готов съм. Други въпроси? Ако няма други въпроси,